И какво става, хора? Аз съм Spot MC и днес ще играем на Tutorial Quest, видео memes, я се знам. Така, Select Level, първия, така, като натиснем планетата на чпара, добре, това, това нещо ми подказа тук, странно, what the fuck, what the fuck, тук нещо, what the fuck, това беше много лесно, easy. Ящи. Я видим този дали ще изидвити. Я? What the fuck, това беше лесно отново. Само това ли може да натисне? Тя глава нещо. Дали? И сега? Какво правим? What the fuck? What? Това е бах тъпото. Якото не лъпах, аз пък тъпото. Те. Това заспива и сега на телефона. Така. Нещо. What? Като натискам на нея, се мисли. Окей. И дали? Дали това, което се... Да, не, това е много яко. What the... Ще рекламе. О, не. О. Явно трябва да го пуснем и да го... Това какво беше? В този телефон? Човек. Какъв този телефон? Какво е това? Nokia 3310. What the fuck? Сега да ги миксираме. Nokia тук ще чупи всичко, сигурно. Но аз... Добре, това не ми харесва. Уау! Това беше интересно. Не ми кажа, че е това. Ами... Да, хора. Има още. Добре. 100% да го направим нещо с маса. Чакайте сега. Сега. Човек са ти нива, бе. Още. Да. Окей. Ко?
Интересно. Да, фак. Добре, айде да дадим Жокер. Добре. Това не го... Дай то скъпи. What? Вау, това беше баш лесното ниво. Панда. Панда. Много време. Вау. Вау! Чакай, мисля, че ме направиш. Добре, ще ми кажеш ли какво трябва да правим тук? Добре, това го разбрах. What? Добре, то са... Моля да кажи ми, че е това. Това е PewDiePie. Направиш ли го? Да. Опа. Не, чакай. И да, хора. Чао.